Нека сега малко да подредим нашия текст. Ако сте забелязали, през цялото време имаме едни текстове, редактиране, edit source. Те са някакви остатъчни паразитни текстове от оригиналния файл. И това, което може да направим, е да хванем, да ги намерим един по един. Те даже вътре в заглавията тук ги има, което не искаме да ги има. А може да ги намерим един по един и да ги изтрием. Начинът, по който аз мога да ги намеря да ги изтрия, е да разгледам целият документ и да ги избера. Избирането има различни методи. Натискам левия бутон на мишката, избирам и пускам, след което натискам бутона Delete. Ако са цели думи, просто двоен клик върху думата я избира и отново натискам Delete. Сега ще избера тези неща. Вторият начин е с Ctrl-F да хвана и да търся. Примерно, натискам Ctrl-F и тук ще разгледам, примерно, редактиране, след което от тук може отново да ги изтривам, да търся, да изтривам, да търся, да изтривам, или с бутона Delete, или с бутона Backspace, който е с стрелка назад, може да се изтриват тези текстове, но по-умният начин е, разбира се, всичките на куп да ги направим. Затова аз това, което ще направя, ще избера този текст. Само че понеже се доближава до кавичката, ми прихваща и кавичката. Това, което аз мога да направя е просто тук в конкретния случай да натисна един клавиш Space или шпация, това е, или клавиша интервал, има различни имена, да избера вече моят обект и да натисна Replace. Find е все едно натискам Ctrl-F за намиране, а Replace кликвам на него. А Replace ще ми подмени обектите. За целта обаче ще ми трябва този текст, затова ще натисна на Copy, за да го копирам, или Ctrl-C. Ще натисна на Replace. Тук има много начини за Paste. Десен бутон на мишката Paste или Ctrl-V и ще го реплейсна, т.е. ще го подменя с нищо или един интервал мога да натисна. След което ще напиша Replace All. Word ми казва, намерихме 9 места и ги подменихме, но аз не търсих от началото на документа, искаше да потърся и от началото. Аз казвам да. Значи все още общо са направени 14 промени. Натискам Close и вече никъде няма да имам тези паразитни текстове. Благодарение на командата Replace много бързо успях да ги подменя, вместо да ги търся и най-вероятно нямаше да мога да ги намеря всичките. С PageUp отивам нагоре и стигам до съдържанието. Те вече са изтрити от съдържанието благодарение на Find и Replace, но е коректно да кликна и да дам Update Table, Entire Table, за да се актуализира моето съдържание.